Стара Загора бе домакин на квалификации за държавно първенство по конен спорт. Състезанието се проведе в събота на конната база при Тракийски университет. Главен съдия бе заместник-председателят на Българската федерация по конен спорт Крум Рашков, а паркурмайстор националният селекционер Ивелин Вълев. Над преварата взеха участие 15 клуба от страната. Бяха дадени над 60 старта. Имаше състезатели от София, Варна, Русе, Добрич, Албена, Божурище и Шумен. От Старозагорския клуб професор Ангел Карайванов при 4-годишните коне първи се класира Владимир Георгиев с кон Бамби. В неделя се проведе и открит турнир с награден фонд 2500 лева, на който взеха участие над 80 състезатели. Победител в паркура за 6-годишни коне стана Венцислав Изов от клуб Херкулес.